Ето как минава едно наше ежедневие в Wooden Magic. Обикновено работя вкъщи до обяд и след обяд отивам в работилницата. Днес реших да изненадам баща ми с домашен обяд и му занесох мишмаш, 2 кюфтета и от домашните ми маслинки. Обичам Плевен, защото всичко е на 2 минути разстояние, а работилницата ни е съвсем близо до вкъщи. В 12 часа всички работници и баща ми излизат в обедна почивка и няма фенси брънчове, а само хляб, лютеница и салам. Едно от основните неща днес беше да плетем въжени стълби за една от катерушките ни по системата, която баща ми е измислил. Това е и най-скъпият елемент от катерушката, защото изисква най-много ръчна работа. Пристигнаха и няколко тестови баскетболни кошове за един нов аксесуар към шведските стени и катерушките, който разработваме. Ще има дървена дъска, която ще се окача на пръчките и коша ще е закачен за нея, защото кое дете не би искал да има баскетболен кожа вкъщи? Пристигнаха и 200 броя възглавници за арките рокер и трябваше да ги опаковаме в кашони. Знаете ли, че цената на един такъв кашон е 1 лев и 20 стотинки, а това е един от най-малките кашони, които използваме. Цената на по-големите стига до 8 лева. Това, разбира се начислява в цената на продукта, но често клиентите не си дават сметка и си мислят, че просто продуктът е скъп. Това бяха само 2 часа, а ние продължаваме.